За 13-ти пореден път Бургас е домакин на национален конкурс за студентско научно творчество. Той включва защита на разработката и класиране на най-добрите реферати за участие в заключителната национална студентска научна сесия. В нея са е регистрирани над 100 участници с доклади от различни университети в страната – Унисесе София, Великотърновският университет Тодор Каблишков, Технически университет Габрово и други. От Бургарския университет предварителния кръг участваха над 100 студентски разработки, най-добрите от които се класираха за националния конкурс. Наградният фонд на конкурса предвижда специална награда на ректора за най-добра студентска разработка, награди за първо, второ и трето място в съответните категории, както и награда за научен ръководител.